Сега ще говорим за нещо, което предстои и нещо, което аз лично очаквам с огромно нетърпение. То предстои съвсем скоро, още през тази седмица. Казвам добро утро на Йоана Буковска Давидова. Здравей, добре дошла. Добре, заварили. Радвам се, че съм при вас отново. Аз много се радвам да те видя. Чакам с огромно нетърпение моноспектакъла, който ти подготвяш. Предпремиерна дата 9 и 10 януари. Нов театър НДК. 7:30. Да кажем кой е моноспектакъла. Да кажем на какъв текст се спря Йоана, когато трябваше да избира текст за своя първи моноспектакъл. Казва, че това е доста стресиращо за всеки артист, актьор. Ами, да. Аз мисля, че моноспектакъла стига до актьора, когато актьора е достатъчно наясно със себе си, със собствените си демони и вече не се чувства толкова самотен в присъствието си само със себе си. Както казваше, както е една от притчите в Библията, нали, Исус среща един човек, който бил много зле и много обсебен от много неща и е казал: ти как се казваш, човече? Той казал: легион ми е името, защото сме мнозина. И той направил своите чудеса и той останал сам. Така че тази притча е много колкото вдъхновяваща, толкова и малко плашеща. Не знам доколко трябва човек да се лиши от демоните си, за да намери кой е той, разбира се, но... И да не се страхува да остане сам на сцената. Да. Със себе си. Да. Става дума, че актьора, всеки има различен етап в живота си, в който се чувства готов да се изправи сам на сцената, когато разбере, че той не е сам, защото публиката в залата. И тази амалгама между двете преживявания, от двете пространства е най-голямата магия и не е важно колко сте на сцената, важно е да установиш този контакт с хората долу. Моноспектакъла Променяне, ето я, да. Лив Улман. Две лица виждаме. Две лица, този да. Афиш. Твоето и на Лив Улман. Ами през Лив Улман, нейното лице и нейните думи в нейната книга Changing или Променяне на английски, на български е Промяна, в издателство Колибри, сега е настоящото издание на тази книга. Но Промяна, не запазих същото заглавие, с което тя има своето място в публичното пространство, защото за мен Промяната е нещо, което е спирка. А Променяне е процес. А нашия спектакъл наистина е замислен като един процес на променяне на всичко, свързано с театралната реалност, защото в нея има вкарани много киноелементи. Нашия спектакъл с променянето като процес от това каква аз започвам и каква свършвам, от това какви влизат зрителите и как излизат променени от залата след спектакъла, до това, че ние правим тази иновативна стъпка с мобилните телефони, изобщо с мобилните устройства, за което разработваме специален ап, специално приложение. Да кажем, че това е нещо, което ти наричаш първо бомбардировка на сетивата, като визия, като картина. Второ, току-що ми каза, че това ще бъде нещо средно между театър и кино на живо. Mm-hmm. То ще бъде мултимедийно. Mm-hmm. Освен 3D мапинга, ще имат възможност и зрителите през телефоните си да добавят реалност, да, към това, което се случва на сцената. Обясни ми как ще изглежда това. Това е все едно, как да ви кажа, все едно, имате един екран, какъвто е телефона, и към плоскостта на сцената, на живото изпълнение, на нещата, които се случват около мен на сцената, които също са на базата на прожекции и на изграждане на среда, чисто с киносредства, имаш още един екран, в който се случва още нещо, което се добавя към тази реалност в живо време. И в момента ние всъщност сглобяваме цялата тази доста сложна конструкция от три паралелни плоскости, които се наслагват. И в съзнанието, и в главата на хората се случва реалното нещо. Аз не мога да обясня, т.е. всяка от плоскостите мога да я обясня, но какво ще се случи реално в главата на хората през собствените им телефони. Реално моята идея беше, че правейки един частен моноспектакъл, много се надявах да измисля нещо, което да ме олекоти мене, за да пътувам, да мога да го играя на много места, да се срещам с много хора. И реших, че най-лесно е да вкарам декора в джоба на
хората в техните телефони. И това до някъде се случи, но това е един експеримент. Това е първото по рода си не само за България представление, но дори за Европа, защото все пак 2017 беше годината на augmented reality на AR, когато се появи изобщо тази добавена реалност, както се казва на български. И все още мисля, че няма много опитности в тази сфера. Никой не го е правил до сега. Не смея да твърдя, че никой не съм... Не, в България няма такъв спектакъл. Да, България не, но аз говоря, че той е новост и за Европа и се радвам, че това е проект на Пловдив 2019, Европейска столица на културата, където наистина ще поканим и покажем на всички хора, които ще дойдат в България, за да видят какво можем да предложим ново и какво има отлежало старо като култура в България, но това ще бъде един приятен мост между България и Европа, наистина, на тема култура, защото с Лив Улман и Бергман и техните сцени, които, между другото, откупихме част от сцените на Бергман с участието на Улман, за да можем да ги използваме в спектакъл, ще се стане мост между България и Европа, между 20 век и 21 век с новите технологии и тези гении и великани в киното ще се докоснат до най-младите, които изкушени, предполагам, че от новите технологии да видят как точно това ще стане точно с техния телефон, те ще се включат в нашето представление, ще бъдат заразени от човеколюбивия вирус на тези двама големи човеци. Да. Кажи ми ти, защо точно този текст избра, точно тази книга, нали, в Улман? Защо, по какъв начин се разпозна ти в нейната история? Аз прочетох книгата заради теб, заради този разговор. Сега не бях я чела преди, което не е толкова страхотно, но така по-добре късно, отколкото никога. И те видях на много места в тази книга. Видяхте в нейния разказ за актрисата, която има много лица, скрити обаче или от лицата на нейните героини, или от деформираната представа, по който се представя личния живот в медиите. Тя е имала този проблем. Разпознахте като актриса в нейните думи, че най-сладките роли и ситуации на сцената са тези, които не са нито категорично добри, нито категорично лоши. Правилно ли съм усетила? Да, ето ти почти отговори сама на въпроса си. Лив Улман, да, естествено, че мен ме занимава като човек, като жена, но нашите най-големи съвпадения са на тема професия, актриса, като мисия, като смисъл да си в тази професия. И тя е изключително щедра личност. Тя заразява със светлина, със топлина, но по един... Когато кажем скандинавски начин, смятаме, че това е студено. Да, не, така звучи. Не. Когато я опознаеш, когато видиш интервютата и когато видиш другите книги, и когато изгледаш филмите, ти виждаш един елф, който, да, с много голяма доза жестокост на тема истина, разкрива нещата как стоят, но той е поднесен с толкова много грижа и обич към хората, че това те озарява. Да, може да те заболи, но озарява. И понеже след голямото мое лично, професионално, емоционално и човешко преживяване, наречено Виолета Захарева, аз доста надникнах в мрака на хората чрез нея, ми трябваше нещо, което аз да излекувам душата си, защото Улман и Бергман се занимава с душата, те не се занимават с разсъдъка. Техните филми не може да ги обясниш много рационално. Те говорят чрез душите си на универсалния език на душата. И се оказа какво е антидот. Да, мой антидот, но не само мой. Аз съм сигурна, че всеки, който влезе в залата, за да се променим заедно, взаимно в този преливащ процес, ще разпознаят себе си на много места, така както аз се разпознах в книгата, но не само на тема актьорство, а на тема човек, на тема смисъл на живеене. И наистина за това те са универсални в изкуството, което ни предлагат. Защото те говорят... Не за настоящия момент, не за какво е редно и какво е нередно, къде са правилата. Те говорят на езика на душите и затова няма време и ситуиране в годините. Това е завинаги. И мисля, че тези неща са важни. В това доста несигурно и отново разлюляно в световен план време. Това е важното, да се обърнем към себе си навътре и да видим къде е смисъла да сме тук и сега и как можем да помогнем
на себе си чрез другите или другите също да ни помогнат. Тоест, един спектакъл за душата, не за логиката. Топъл по-скандинавски, да. Дори и малко парадоксално да звучи. Точно това е. Те са парадоксални. Гледам те и това си е твой проект. Ти, разбира се, работиш с екип, но все пак е твой проект. Вероятно е трудно. Остава ли ти време, обаче, възможност и въздух да се развълнуваш като чисто по-човешки от това, което ти предстои, защото предпремиерата е съвсем скоро? Или си толкова ангажирана с детайлите и с всичко, което трябва да се изпипа до най-малката подробност, че не ти е останало време така да се порадваш на това, което ти предстои? Ами, аз мисля, че моята радост ще дойде заедно с публиката в залата, защото заради това споделяне изобщо си причинявам целият този процес. В интерес на истината, наистина съм доста изморена покрай организацията на случването, покрай кандидатстването на различни платформи, покрай намирането на и частни спонсори, покрай цялата бумащина, свързана с това да организираш раждането и създаването на един такъв проект. Говоря за частните проекти изобщо в България. Театър, кино, все едно. Поради липсата на наши агенти, менеджери, хора, които да обгрижват хората на изкуството, които искат да направят нещо свое и да го да предложат на публиката, ти трябва да първо да извозиш цялата тая каруца. Това като се извози, започваш да стигаш до творческата част и там някъде аз започвам да губя вече енергия и сила, защото наистина всичко минава през мене. И аз моите трепети сега ги откривам чак. Наистина последната седмица преди премиерата виждам къде са най-вълнуващите моменти в моя спектакъл и очаквам с нетърпение публиката, за да проверя дали това е така. За да получиш обратната връзка. Да, защото иначе никога не знаеш. Обратната връзка. Добре, а пловдивската публика, защото знам, че спектакъл е част от програмата на Пловдив, Европейска столица на културата. А пловдивската публика кога може да го види спектакъл? Пловдивската публика ще види същинската премиера, към която вървим с тези предпремиерни софийски представления в Нов театър, на 11-12 март, мисля, че ги фиксирахме в Драматичния театър на Камерна сцена. Пловдивската публика, която аз познавам заради Чиста къща, която играе в Пловдив, е изключителна. Мисля, че 2019 година наистина ще бъде зареждаща и за Пловдив, и за България като Европейска столица на културата. Аз вярвам, че това ще отвори врати за културата на България навън и културата навън, отвън ще намери своето място и дом сред творците на България също. Някакси, да, това звучи високопарно и клиширано, но си е аз така. Мисля, че потенциала, който имат българските творци, трябва крайно време да се покаже навън и да бъде оценен по достоинство. Аз ти го пожелавам от сърце. Успех на спектакъла. След него, може би, знам ли, да чакаме и книга. Четох някъде, че Лифулман не била на твоята възраст, когато е написала тази книга, Променяне или Промяна, както е преведена на български. Така че може би да очакваме и това. Успех, Йоана! Дай Боже, благодаря. Очакваме и залата и теб. И до нови срещи. Ще дойде, разбира се.